Здравейте хора от YouTube, това съм аз Френс Калифен. В момента цъкам на Калимит, с Фриз имахме някакви спорове. Той ще хвали Бортлейн, защото имаше 20 секунди спори с мен, като аз първи написах мид. Мен да се мини чемпион, да отиде на някой друг с бот и накрая ми се оплакваше, че се свисна Бортлейн. Професионалисти хора, професионалисти. Все едно. Нашия тим... Тук не помня, че тук е Фиора топ, Пантеон също топ, Варус Алекери, защита на Бортлейн, нещо като саппорт и аз съм мидлейн. Техният тим сега ще направя някакви предположения и ако са вярни, GG! Ясо мидлейн, Ezreal Алекери, Варус топлейн, Блицкранг саппорт и Луком Джунгъл. По-вероятно е Варус да е топлейн, колкото е Ezreal, защото Варус просто е по-добро Алекери за топлейн. Ezreal не е много добър на топлейна. Не че Варус е нещо, ама по-добре от Ezreal. Ако пък Ezreal е на мид случайно, а ясно топ, знаете ли колко ще се радвам? Много ще се радвам. Зато предпочитам Ezreal пред Ясо. Ако ще поискат обратното, обаче аз не кънтра Ясо. Нямам си никаква идея. Да, Фиора малко бавно зареждам нещо. Имам 53 пинг, от те го изкарах тук с пинг. Забравих да кажа тук епизод 6. Направо ще ги мелим, ще ги млачкаме. Започнахме. Още направо сега вземам тюто. Ние нямаме един гол никъде хил. Да вижте 20 малко е. Ще си ве. И ще да я вече 20 минути. Не. Чуйте го взех. Такива мастерица. Дахме бонуса вперед. Нещо като посетка да ми. Фьора заплати. Кой към буфа не мога да разбера. Нямаме джунгър. И тя май не знае. 30 seconds until minions spawn. О, мам. Ясно топлейн. Окей. Нещо важно. Топлейн. Тук става страшно, аз и тук и ти си правя скъпане един с... Definitely I travel. I suggest you run. Солта! Акали садото. Централни мани, да не изтърваме на фан. Имаме вече изтървате на фан. Този фан го взех. Доста и сега фан. Съм се чу Блицкранг на мидлейн. 2 п героя. Вече зрела нямаше да купиш на мидлейн. Почнам да стана фан.
Не, за това кой ще видите, но не мога да памня. Няма 3 минути и аз вече почна да бия трета. Ще да се бия малко. Буквално да видя на миг, да няма да близка на кафака случайно. Нещо такова. Как не го взех? Нищо. Много комбо блокия, трябва да седи тук. Сега не може да направи това, защото не просто да фармя. Преди този, който сме на един нейм не е дошъл. Аз дойдя да съм на фина. Омага. Бактин, конга, бактин, не ми. Бактин не. Ооо! Вижте бърли! Бяха трима сега да видя. Не са писали нищо репорт. Може би си имам така стратегия. Издрогата си на боклен да се нафарми. Малко да го читна. Лошо начало. Маш ма земля фърст. Грешка! Тук ще трябва да е такова, не искам. Добре, накрая трябва да сме синдиката. Но наистина ще да се рекалвам. Но е трябвало да не се нафарми много. С 66 АП би трябвало вече да попера малко повече демидж. Ти пушмки няма направо 5. Както гледам този зрел. Те стига на АП, само че те сте бити пауър няма да бъде толкова лесно. Също Акали, която на 66. Да не стигна моят левел, това не е добре, никак. Може да стрифарам, вече не е. Ох, извинете, но много кихам и трябва да се държа ръката. Това беше мислята логика, мисля, че това близка така не е. Но не знам. Добре, взех този фарм. Да. Не мога да ми ласките да се хвилее на нито. И без това да ми хихне, което е гадно. Държа плохите вътре, защото е по-удобно. Това беше за разгледане, обаче аз не го гоня. Ще да го разкарам да мога да фармя спокойно. И всяка дигна 6 лева, става мисля. Акали 6 лева! Sad za него. Той беше ми се вътървит. Олако, което е с него. Чувахме, аз не се въдеща. Мисля, че той трябва да бъде внимателен. Казвам ви, че просто съм играл. Знам, че те не ни гледали, но пък е по-наклопнат от ясо. Ботлейна се оправят сравнително, макар че са на Нилто да не пуска кръв също Варус, пъти на полукръв. О, тук става страшно. Израел стои улти, мога да има ласкивникът да се томни. Добре, успявам да вземем фана, но пак
за 7 минута. Това беше улти. Измислено, копитате мен! Сега, след като знам, че ми е улти... Мога спокойно да направя така. Този не защо да го сложих. Нямам си идея. Като мислех, че няма успея да го гоня. Мисля, че няма да го гоня, но да го гоних. Това беше флаш. Благодаря. Защото съм достатъчно умен да се сетя да флашна. Не видях колко на време. Даже е така шаларна, защото искам да съм невомен, ваше готово конг. Успявам да съм фина. Това беше улти, просто за раздела фарма, но дори не го изтървах. Аз даже иска да смея не улти. Ето го идеяла, ще да кажа да си пазя по конг и той трябва да види. Но сега ще трябва да ладнем джунглата по-късно от другата страна. Ето го лопам, топли. Мощно, мощно. Виж ясно. Вижте, ясно се справя на топ, удържа топлейна само. И затова не го исках също мен. Зрела, той няма пен с мен. И защо ми как се не е зрела. Що бягаш, бе? Шибаняк. Где бяга, бе? Аз имам право да бягам, защото ти дойде на фулкъв, аз не. Колко се свалях толкова смазна цялата игра. Ще ми взимат малко кръв, което ми... Аз зато не съм скочил, иначе ето. А той може да се обърне и да ми вземе. Но не се разсети човека. Това беше улти. Няма вземи. Няма така шарикална. Зрява ултна. Като ултито ми не пере. Сега загубя фармите, ще да нафармя, но... Имаш пизбо. Nic nie będzie. Coś zrobiła spiąłam. I taka lekcja. Co to było? Opa. Zabrała poszynki. Dobra. To zjadłem za chwilę chcesz Gunblade. Nie dała 8 lekcji, da mogła. No się nie wiem krówce. Приемането той пише много. Може и да не знае какво е това. Колко бързо му се зареждат и улти на той, бе! Води ме някаква пасивка, аз не съм запознат с този герой. Вижте как се пази лошия човек. Не знам колко бързо му се зарежда неговото улти. Но знам, че няма някакво шота като моето улти, например. Мога да го догоня на трета, че да не биде меч, после като трябва да се върне да го довърши. Тъй, че не. Ще това да се обиднахна. Имам тази възможност, що да не направя. Аз винаги на миднейт нямам да знам и флаш. Като игра пейрой на миднейт, просто защото е по-лесно ми. Добре. Още много от негова страна, много глупаво. Не ми взе почти никаква кръв. Почвам ги, че ми спасят. Добре, топ лейна почва да доминират. Сега ще направи дабл кил. Което е добре. Аз доминирам тук на мидлейн. То сигурно ще окача. Играта не е много яка след началото, но все пак доминирам.
2-0 ми е стаца. Имах една вчера, имах една по-добра яска, но клипам се. Аз така не, че бях почнал да снам, но така да кажа, майка ми прекъсна клипа. Майки, какво да ги правиш? Те ще пусна една полшанка, не мога да спокойно да си го догоня. Сега той не ме вижда, вече ме вижда. Това беше мис от него страна, не е пълно. Толкова клиф е зрел, аз не съм виждал. И може би аз просто съм добър доджа. Виждах, че той се лутна, но аз му скочих точно, когато той се срежеше лутито. И успях да попахне лутна, но този път не ми направя. На един мейдж. Трета ми хитна много слабо. Фарма ми е жалък, но нищо. Сега калиниката ми е високата няма енерджи, няма на... Зрела се опитва да ми направи нещо. По-бързо излям тези миньонки, колкото очаквах. Те зрел много бързо ми учава миньонки и не мога да скоча за батарета. А не е зрел, скочи ми! Скочи ми! Аз ще взема само от днес, няма друго няма цена, аз само ще взема. Той иска да ме стреляйте в рейндж. Да, познах. Но няма да му позволя толкова лесно. А не съм чак такъв нубър. Обаче къде съм бил? Гледай, 112 кръв седи на 3 хита ми е максимум. Този е зрял, АП-то му е нищожен. Аз съм взел само един айтем за АП и той да съвсем малко, 40. Другия не гледайте ми, защото си бирам хекстеч. Беше дошъл от про класа. Зряла тук постъпи много тъпо да ми дойде. Само свалих кръвта. Да пусна си полшинката и да се фигемам. Добре, това е безкранка. Малко ми изкара къла. Добре, майка. Взех зрела, но безкранка едва ли ще го взема. Да, мината му отидете на вятъра. Те да се ги пусна. Всичко без сигналите, мисля, че го изиграх добре. Флашнах се за дължна близкранка, той когато ме дръпна, ме приближи до езрела, а пътнах се дабълто за мен към близкранка. Лутнах езрела, за да се го взема. Аз отпусна на малко кръв и тръгна да бяга, затова го лутнах втори път. И го взех. Но ще си вземем тази пъчица и не тървулки. И си взех нарочно точки за Magic Penetration, защото просто така си вземем по-малки точки. Една полушанка би трябвало да ме е достатъчно. Този ясно на фигнах ли? Но 3. Не. Браво, не сте го фигнали. Е зрела, а не съм му дал да съм един кил. Аз съм 4-0. По-добре нещо съм. Добре, панта се закила, както и трябва панта. Браво, панта. Браво. Закил, измъкна се. Идей, бе, бягай.
Не ми взимай фарма поне. Сега, какво да направим? Не мога да скоча за даблкил. Само че няма. Все пак не съм сигурен. Не видях айтемите на Оконов. Не знам дали има Critical Strike, колко демейдж има. Него, вижте. 5-0. Ще много джоб. Добра резистенция беше, той сложи да го съди, някакво получих султата. Казах ми дабълът с друго фон да се скрия. Ясно направи дабл кил, сега вече фигнат. Гол 3. Не е толкова фигнат, но все пак можеше и по-малко. Нарочно е боксън саппорта. Физа имахме някакви, както казах, хитреци. We travel the same path. Майка ти дава и много гонг. Питам да взема фарма. Да видим колко доминирам с фарма. 11 фарма. Не е много, но... доминирам! Този Варус сега ми се мерка пред 4 го взема ли какво? Даже го гледах на по-рано. Нищо си остана останало. Сега става фарма на Физа. Не бе, Физ! Просто супер! Точен! И те се реднаха. The fuck? Да, те се реднаха. Благодаря, че ме гледахте. Разказвайте се за мен и играхме това видео. Коментирайте, ако искате да скате с мене. Но никъде в леста.